Докато идвах насам, си задавах за пореден път един и същи въпрос, който така ме вълнува. И той е въпросът: защо, ако Бог обича всички, ако Бог обича човека, защо ще има плач и скърцане с зъби? Защо ще има място, на което ще има хора, които са отделени от присъствието на Бога и страдат? И си мисля, че всъщност точно защото Бог обича човека, затова ще има такова място. Защото хората, които отиват там, искат да отидат там. Това е техния избор. И още нещо, което нашата култура така сякаш набива, дори християнска култура, е, че ако обичаш някого, трябва да му позволиш всичко. Ами напротив, ако ние обичаме някого, няма да му позволяваме всичко. Особено това, което не е добро за него и за нас. Като почнем от децата, пък и до възрастните. Има неща, които са непозволени. Защото ако бъдат позволени и бъдат приети, ще разрушат човека. Но понеже ние имаме едно малко изкривено понятие за любовта и за милостта, и понеже не искаме конфликти, не искаме трудности и сблъсъци, искаме да сме в мир с всички, позволяваме всичко. Ми не става. Това не е Божията воля, това не е Божия начин, това не е Божието царство. Така че тия са размишленията, с които идвах насам. А пък докато хвалихме Бога, си размишлявах за това, че Христос, когато дойде да живее в нас със своя дух, тогава Той ни дава една вода, която става извор в нас и няма да ожедняваме. Това Той каза на самарянката в разказа на евангелист Йоан, в началото на Евангелието. По-късно, малко по-късно в разказа, в 7 глава, Той каза така: ако е някой жаден, нека да дойде от мене и да пие. И тогава от неговата утроба, отвътре, от корема му, ще потекат реки на жива вода. Ще текат реки на жива вода. И аз се питам, текат ли от мене реки на жива вода? И питам и вас. От вас текат ли реки на жива вода? Ожеднявате ли? Не ожедняваме ли? Остават отворени тия въпроси без отговор, но това е истината, че когато Христос обитава в нас, когато Духът му обитава в нас, ние сме извор на жива вода. Ние не ожедняваме или ожедняваме, но вечно пием. И това пък води до следващият паралел, в който ни се казва, че то, който се наслаждава и получава в Божието Слово денем и нощем, ще бъде като дърво, посадено при потоци води. Тоест, то пие непрекъснато тези води и не ожеднява, и за него няма суша. Много интересен паралел. В Стария Завет, в Новия Завет, за жадните има вода. И затова сме дошли, аз мисля, тази сутрин, защото обичаме тази вода, жадни сме, искаме да пием от нея и да я споделяме. И така, сега продължаваме с Евангелието на Матей и мислех бързо да мина през една притча, обаче така се закопах в нея, че не можах да изляза много от нея. И сега ще поговорим за тази притча, последната, която Христос разказва в 13 глава на Матей. После продължава с други притчи и на някои от тях ще се спрем също, така че ще направим паралела. Но сега ми се иска да прочетем от 47 стих до 58, т.е. целият край на 13 глава. Небесното царство прилича още на мрежа, хвърлена в езерото, в която са събрани риби, в курсив е добавено, защото риби не съществува в оригиналния текст. От всякакъв вид. И като се напълни, изтеглиха я на брега, седнаха и прибраха добрите в съдове, а лошите изхвърлиха. Така ще бъде и при свършика на века. Ангелите ще излязат и ще отлъчат нечестивите измежду праведните
и ще ги хвърлят в огнената пещ. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. И Исус им казва: разбрахте ли всичко това? Те му отвърнаха: разбрахме. Разбрахте ли сега? А той им каза: затова всеки книжник, който е бил научен за небесното царство, прилича на стопанин, който изважда от съкровището си ново и старо. Тогава Исус, като свърши тези притчи, си заминал там. И като иде в родината си, получаваше ги в синагогите им, така че те се чудеха и казваха: откъде са на този тази мъдрост и сила да върши тези велики дела? Не е ли той сина на дърводелеца? И майка му не се ли казва Мария? А братята му Яков и Йосиф, Симон и Юда? И сестрите му не са ли всички сред нас? Тогава откъде у него всичко това? И много му повярваха. И се съблазняваха в него. А Исус им каза: никой пророк не е без почет, освен в своята родина и в своя дом. И не извърши там много велики дела поради неверието им. Сега, в началото на нашето събиране си поговорих с един брат и сестра за алегорията и алегоричното тълкуване, което е доста рисково, защото човек може да си вкара всеки идеи в това, което е написано. И така, докато четях тая притча, отново ме провокираха някои такива изкушения. Примерно, какво означава това да добрите да ги турат в делви? Значи ли, че в Царството Божие ние ще бъдем наслагани в едни делви? И какво е делвата сега? Делвата. Какво е значението на делвата? Дали сме в различни квартали или всички общо заедно натикани? Колко трябва да е голяма тая делва, за да могат да влезат всички в тая делва? Всъщност, изобщо няма такава идея и цел Христос, когато говори, но ни разкрива какво правят рибарите и как се разделят добрите риби от лошите риби. И после ни показва какво всъщност иска да каже. Така ще бъде при свършването на века, когато ще изпрати ангелите си при своето пришествие и те ще разделят нечестивите от праведните. Ще ги разделят. И едните ще бъдат сложени в делови, както ви казах, това са нашите къщи на небето, вероятно, или нашите квартали, нищо такова. И с други думи, ще бъдем в неговото присъствие, ще бъдем в неговото царство, а другите ще бъдат изхвърлени. Не само изхвърлени, ще бъдат сложени там, където ще бъде плач и скърцане с зъби. И понеже за нас това е нещо много далечно и понеже за нас това не се отнася, очевидно, че ние може да попаднем в тази категория на хората, които са отделени и поставени в огъня, ние сме спокойни. Нямаме притеснение къде ще отидем. Та, в общи линии, нали, тази е хубавата картина и повечето богослови всъщност акцентират върху това, че се говори за едно бъдещо време, есхатологично, т.е. последните времена. Така да вкарам един богословски термин малко, да ви събудя. И това е, което ще се случи накрая. Да, това е нещо интересно. Да, накрая ще има съд, накрая ще бъдат разлъчени всички. До тогава всеки си живее както си знае. Аз обаче си мисля, че тук в тая притча има загатване на нещо интересно и различно от първата притча. Други правят много силен паралел между втората притча, където се казва, че добрия сеяч пося семе, жито, а пък неговия враг през нощта дойде и пося плевели. И тази притча много прилича на другата. Да, прилича, но се замислям за това, че тази притча всъщност доста напомня на това, че се отнася или насочвам истини към това, че се отнася към хора, които познават Бога. Към църквата. И защо си мисля това нещо? Когато Христос се говори, няма църква в този вид, в който е сега. Божия народ Израел е Божият народ Израел. Там няма разделение на властите. Църквата не е отделена от държавата.
Защото първо няма църква, както ви казах. Но целият народ е Божия избран народ. И вярването на тези хора, разбирането на тези хора е, че всички, които са част от Израел и са Божия народ, те са спасени по дефолт, т.е. по подразбиране. Край, спасени са. Когато обаче Йоан Кръстител проповядва, покаяние, не казва, не бързайте да казвате, ние сме Аврамови чада, защото Бог може и от тези камъни Аврамови чада да въздигне, но принасяйте плодове на покаяние. С други думи, цялата идея на Христос за царството е, че царството не се основава на твоята етническа принадлежност, а то се основава на твоят характер, на твоя избор, на твоя живот. Кой си ти? Какво правиш? Как се определяш? В какво вярваш? Най-вече, защото това, което правиш, се основава на това, което вярваш. Така че, нямаш билет по рождение за това, че си се родил в църквата или си бил част от Израел и си евреин по плът, билет с вход за царството. Не, такова нещо няма. Така че Христос говори на вярващи хора. Там няма невярващи хора. Тези вярващи хора, той им казва, в един момент измежду вас, вярващите, има нечестиви хора, които ще бъдат разделени от благочестивите или от праведните. Така че, изключително важно е, вие какви сте? Какво е вашето естество? Каква риба сте? Наистина казах ви, че тук не става въпрос за риби, то се подразбира от контекста, защото в едно езеро, като хвърлиш мрежата, не хващаш гарвани и папагали, хващаш риби. Така че идеята е, хващаш риби. Вие сте риби, обаче някои от вас са лоши риби, не са добри риби и ще бъдат изхвърлени. Това моментално ни праща назад в 7 глава, където Христос казва следното нещо много хубаво. Нека да ви го прочета пак. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство. Но който върши волята на моят Отец, който е на небесата. В онези дни, в онзи ден, мнозина ще ми кажат, Господи, Господи, не пророкувахме ли в Твоето име? Не изгонвахме ли бесове в Твоето име? И не правихме ли много чудеса в Твоето име? Но тогава ще им заявя, аз никога не съм ви познавал. Махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Какво става? Тук се говори за християни. Не се говори за хора, които не познават Христос. Не в Твоето ли име изгонвахме демони, не в Твоето ли име пророкувахме, вършихме велики дела. Аз не ви познавам. Идете си от мене, вие, които вършите беззаконие. С други думи, тази притча очевидно напомня на тези думи, които той вече е говорил за Божието царство. И всъщност за нас е много важно да се разкрие една ясна картина на това какво представлява Божието царство, как то се гради. И всъщност, ако имаме царство, то означава, че имаме цар. И основната поука е, че влизат в царство тези, които имат особено специално отношение към царя. И това отношение е загатното и в предишните притчи, не загатно, направо блести. Предишните особено две притчи, които ни показват, че един човек, копайки в нивата, намери съкровище. И това съкровище за него беше толкова скъпоценно, че той продаде целия си имот, всичко, което има, за да купи тая нива. И това съкровище е Исус Христос, толкова е пределно ясно. Толкова пределно ясно. Той е толкова скъпоценен, че той отиде и продаде всичко, за да бъде той номер едно, за да бъде той воден. Той да бъде воден от този номер едно, защото го обича. Е, това е ключ. В моя живот, кое е най-скъпото? Аз стигнал ли съм до там, че моят цар да бъде най-скъпото
най-прекрасното. Не един, който ми тропа по масата и ми заповядва, защото не ме обича много, но защото ме обича и си дал живота за мен. И ми показва кое е добро. И не само ми показва, показва ми себе си. Иска да живее с мене. И после другия случай с бисера. Един, който разбира от бисери, като намери добрия бисер, продаде всичко, за да купи този бисер. И всъщност отношението към Христос, към царя, определя къде сме ние в царството. Дали сме в това царство или не сме в това царство. И така, докато си размишлявах за тая притча и за тая ситуация, си задавам винаги въпросите какво се изразява на практика всичко това, което Бог иска от мене. Как моето отношение към Него се явява на практика. И ми блеснаха в съзнанието още две сравнения или притчи. Две сравнения и притчи, които Христос разказа също в Матей, само че в 25 глава. И първата притча, която притча е много интересно и добре илюстрирана от пастир Боби, който е художник, и една негова картина седи опакована отвънка, която е Петте разумни и петте неразумни девици, и скоро ще бъде окачена отвън, защото е така доста монументална и много, много приятна. Той е изрисувал тая хубава картина, защото тая притча е невероятна. Но тази притча разказва за 10 девици, които са девици, както виждате, и очакват младоженеца. 10 добри момичета, които очакват младоженеца. Те са девици. Какво значи това? Какво иска да ни каже с това? Ако почнем да ровим девица, означава еди какво си, ще отидем много далеч и нищо няма да разберем. Обаче, виждаме, че това не са лоши хора, да кажем. И тези девици носят лампи, според обичая, за да може през нощта, ако случайно се забави младоженеца, да си светнат лампите и да могат да го посрещнат. И така младоженеца се забавя. И като се забавя младоженеца, всички заспиват. Всички заспиват и изведнъж са стреснати от алармата на часовника. Идва младоженеца или на телефона. Идва младоженеца и скачат и си запалват лампите. Обаче едните се оказва, че не са си взели масло за лампите. Ало, купрайте се какво са тия лампи, ако няма масло в тях. Нямаме масло. Дайте ни от вашето масло. Моля ви. Се обръщат към разумните. И разумните, понеже са разумни, първо, че си взели масло. И второ казват, нашето масло или нашето поведение не може да ви ползва вас. Нашето масло е за нас, защото ако ви го дадем, няма да ни стигне и ние ще се отзовем в същото положение като вас. Идете си купете. И тогава вече след дъжка чулка хуква да си купат масло. И докато си купат масло, и мен това ми е много интересно, как посред нощ в някоя бакалия ще отидат да си купат масло. И ще е отворена да си купат масло. Но все пак успели, разбираш ли, да си купат масло, пристигат, но много закъсняли, защото вече младоженецът е дошъл, влезли са вътре всички с лампите, вратата е затворена и вижте какво се казва, нещо много страшно. А когато те отидоха да купят младоженеца, пристигна и готовите влязоха с него на сватбата. Това е 25 глава, 10 стих. 25 глава на Матей, 10 стих. За тия, които искате да следите текста. А когато те отидоха да купят младоженеца, пристигна и готовите влязоха с него на сватбата и вратата се затвори. После дойдоха и другите девици и казаха, Господарю, Господарю, отвори ни. А той каза, истина ви казвам, не ви познавам. И така бдете, защото не знаете нито деня, нито часа, в който човешкият син ще дойде. И всъщност тази притча ни казва простичко, че е много важно какво правим ние в интервала между младоженеца, който се сгодява и трябва да дойде, и момента на неговото идване. Какво правим във времето, в което очакваме младоженеца? И ние се намираме точно в това време, в което очакваме младоженеца да дойде.
Какво правим ние, докато чакаме младоженеца да дойде? С други думи, ние готови ли сме? Ние живеем ли по начина, по който ни се осигурява това ние да имаме среща с Него, когато Той дойде? Как живеем ние? И тук всъщност ни се казва, бъдете будни или така, бдете, защото не знаете нито деня, нито часа, в който това ще се случи. И разбира се, има някои интересни моменти в поучението на Павел, който казва към солунците, и много интересно, че солунците е послание, в което Павел непрекъснато повтаря идеята за идването на Христос. В края на всяка глава той говори за славното пришествие на Христос. И една от неговите основни теми е да бъдем готови за това пришествие. Да бъдем готови, будни за това пришествие. И в петата глава той ни каза така: а за годините и времената, брате, няма нужда да ви се пише, защото вие добре знаете, че Господния ден ще дойде като крадец нощем. Когато казват мир и безопасност, тогава ще ги постигне внезапна погибел, като родилните болки на бременната жена, и никак няма да избегнат. Но вие, братя, не сте в тъмнина, за да ви постигне онзи ден като крадец. Защото вие всички сте синове на светлината, синове на деня, не сме от нощта, нито от тъмнината. И така да не спим както другите, а да бъдем будни и трезвени. Защото които спят, нощем спят. И които се опиват, нощем се опиват. А ние като сме от деня, нека бъдем трезвени и нека облечем за броня на гръдник вярата и любовта и да сложим за шлем надеждата за спасение. А, стига, бе, пак се говори за вяра и надежда и любов. Много интересно. Ще стигнем до този момент. Тие, които се напиват нощем. Тие, които се опиват. Тие, които живеят един непочтен, неблагоугоден живот, се опиват нощем, в тъмнината. Светлината свети в тъмнината, но тъмнината не я обхвана. Човеците обикнаха тъмнината и намразиха светлината, защото делата им бяха зли и не искаха светлината да открие техните дела. Ама ние сме християни, ама ние си намираме хиляди оправдания. Едно от нещата, които много ме фърлят в не знам какво състояние, ами Бог ме приема такъв, ами ето благодата покрива всичките ми грехове и бъдещите, и аз мога да си греша, нали, извода е, аз мога да си греша, аз си живея такъв, къвто съм, и се отпускам и Бог е покрил всичко. Ами не, благодата не е това. Благодата е да ти даде свобода, да ти даде едно ново естество, да обикнеш Христос цялото си сърце и да намразиш греха до погнуса, да го намразиш. И не да тичаш след Него и да кажеш: Господ, ще покрие греховете ми. Ами да тичаме към Христос, защото го обичаме. Да не спим нощем, защото ние сме от деня, от децата на деня, на светлината. Защото обичаме светлината и искаме тая светлина да огрява пътя ни, да знаем къде отиваме. Това е красотата на царството. Това е осъзнаването на скъпоценността на Христос. И така, тук очевидно става въпрос пак за поведение, за начин на живот в тъмнина или в светлина. И отново, дай да отидем до нещо още по-практично, още по-така ясно разбираемо. В 25 глава на Матея продължава Христос с обясненията си и дава едно друго сравнение отново за последните времена. И ще ви го прочета. Най-напред прочетохме от 25 глава 10 девици, а от 31 стих е следващия разказ. А когато дойде човешкият син в славата си и всички святи ангели с него, тогава ще седне на славния си престол, защото е цар.
И ще се съберат пред него всички народи. И ще ги отлъчи един от друг, както овчарът отлъчва овцете от козите. Всички народи. Няма църква, езичници, евреи, юдеи, всички народи ще застанат пред него. Идеята е, всички ще застанат пред него. И ще бъдат отлъчени по един критерий. Тогава царя, и ще съберат всички народи, и ще ги отлъчи един от друг, както овчара отлъчва овцете от козите. И ще постави овцете от дясната си страна, а козите от лявата. Тогава царя ще каже на тези, които са от дясната му страна: елате вие, благословени от моя отец. Наследете царството, приготвено за вас от създанието на света, защото сте овце. Какво значи да си овца? Защото огладнях и ме нахранихте, ожеднях и ме напоихте, странник бях и ме прибрахте, гол бях и ме облякохте, болен бях и ме посетихте, в тъмница бях и ме споходихте. Тогава праведните в отговор ще му кажат: Господи, кога те видяхме гладен и те нахранихме, или жаден и те напоихме, и кога те видяхме странник и те прибрахме, или гол и те облякохме, и кога те видяхме болен или в тъмница и те посетихме. А царят ще им говори: истина ви казвам, понеже сте направили това на един от тези най-малките мои братя, на мене сте го направили. Не е ли това нещо уникално? Сега като го четох и като си размишлявах за него, първо се замислих за факта, че Исус Христос е болен. Казва: аз бях болен. Може ли Христос да се разболее? Как ще се разболее Христос? Това е абсурд. Но той казва: аз бях болен. Аз стига, бе. Бях в тъмница. Може ли Христос да е в тъмница? И всичките тия останали несрети, през които минава. Гол, гладен. И знаете ли до какъв извод достигам? Ние сме едно с Исус Христос. И ако сме едно с Исус Христос, Той притежава всичко наше и ние всичко Негово. През което Той минава, минаваме ние, през което минаваме ние, минава и Той. Той е с нас навсякъде във всичко. И когато аз съм болен, Той страда с мен. Не мога ли да кажем, защо не ги изцели Господ всички тия? Болен. Нали това е едно от ученията напоследък? Трябва да си абсолютно винаги здрав. Ако си болен, няма вяра в тебе. Бог не благоволява в това нещо. Разбира се, че Бог не благоволява в болестта. Да не си помислим нещо друго. Защо не ги изцели? Изцелени. Всички мои брати са изцелени. Те не страдат, не са бедни. Абе как беден? Трябва да си богат. Трябва да си изповядвай с вяра богатство. И сей, за да можеш да получаваш стократно. Сей, това е целта, да бъдеш богат, за да разполага царството с много пари, за да можеш да се служи с много, защото се служи с много пари. Пълни лъжи! За да служиш на Бога не ти трябват пари. Никакви пари не ти трябват. Трябва ти покорство пред Господа. Е, това е простата истина. И когато си беден, можеш да му служиш. Апостол Павел нямаше грам стотинки, когато отиде в Филипи и го фърлиха в затвора. И какво правеше? Пееше през нощта. Абе, как ще пееш, като нямаш пари, бе? Трябва да имаш пари, за да служиш на Бога. Не ти трябват пари, за да му служиш. Трябва ти послушание. И когато аз и Бог сме едно, ние притежаваме целият, не някакво си мизерно богатство. И тук скоро си говорихме, ние българите сме бедни. Кой ти каза, че си беден? Няма такова нещо. Ние сме презадоволени. Каква е мярката за богатство? Кво има? Има ли някой измежду вас, който няма къде да спи тая нощ? Некой да е гол, като се оглеждам. Всички сте облечени. Всички сте облечени. Всички сме облечени. Само аз не съм. Всички сме облечени. Има ли какво да едем? Има какво да едем. Какво повече искаме от това? Ама ние имаме пъти повече. Ама пъти повече. Аз ако се прибера вкъщи, имам поне за една седмица ядене. Апостол Павел нямаше нищо. И пееше в затвора. Беше затворен, краката му в клада. И винаги това ме е втрещяло, защото си представям как аз съм затворен в клада. Дървени такива гради, които ти фащат краката. И не мога да отидеш и до туалетна. И това е една от
най-притеснителните работи. Искаш да отидеш до туалетна, малка или голяма нужда, не можеш да отидеш. Няма кой да дойде да те обслужва. Там на место върши всичко. Воня смрад, затворници, всякакви бандити. И той в затвора пее и хвали Бога. А стига бе. Обаче този човек, до него като се докосваха, биваха изцелени. Е. Така че Христос казва, аз бях гол и ме облякохте. Да? Ако ти имаш недостиг, ако си в криза, той е с тебе. Ако си болен, той страда с тебе. Ако си в затвора, той е с тебе. Отварям една скоба, защото се изкушавам да го направя това. Има една сестра, която обича Бога и му служи, но е болна от повече от 14 години от множествена склероза. И Господ я държи. Ходи на крака, ходи, но си страда, защото си има различни проявления. Тая болест по един или друг начин се отразява в нейното ежедневие. Но тя служи на Господа и го обича. И отива на едно изследване на електромагнитен или ядрено-магнитен резонанс и трябва да занесе старите изследвания. Обаче тя казва, аз ги нямам старите изследвания, загубила съм ги и отивам в болницата и казвам, ами нямам ги старите изследвания, бихте ли ми направили? Да, бихме ви направили, ще ви направим елата. И когато отива, започва да и се карат. Ма къде са вашите старите изследвания? Как може да не си носите ви изследванията? Как ще направим сега това? И казва, докато си говориме това нещо и ми се карат, в другата стая стои един друг лекар и другия лекар, като слуша цялата тая работа и казва, ма вие знаете ли, че аз съм ви правил предишното изследване на ядрено-магнитен резонанс? И аз се постарая да го намеря в архива. Така че направете си едно изследване. Как така случайно става лекарът, който е правил изследването, да е в съседната стая, той работи в две болници, а тя си е правила изследването в друга болница. И не само да е в същата стая, да чуе и да има благоразположението да й протегне ръка и да й помогне. И аз се питам, след като това е аранжирано от Бога, Господи, какво ти пречи да направиш така или да я докоснеш и да изцелиш напълно? Защо трябва да минава през всичките тия неща? Не знам, не знам. Но едно знам. Господ е с нея. И ако ти минаваш през такива трудни моменти, не само Господ е с тебе, но Той е едно с тебе, ако ти, Исус Христос, сте едно. И това, което ти усещаш, Той го усеща. И не казвай къде си Господи, защото Той е с теб, до теб. Е, това е нещо много красиво, което много ме вълнува. Между другото, изследванията показват, че за 14 години болестта й няма развитие. И самите лекари се чудят как е възможно това. Това е за нашата сестра Вени. Така, много ме насърчава това. И ме хвърля в въпроси, да си задавам въпроси, на които нямам отговор, но Бог е с нея, и Бог я води, и Бог я използва. И сега, това, което ни казва тук Исус Христос, е нещо много простичко. Той не казва, понеже вие пророкувахте много точно, вие имахте страхотно знание, имахте знание и всички тайни бяха открити за вас. Понеже бяхте много надарени и се молихте за болни, болни изцеляваха и вършихте велики дела. Изобщо не го спомена това нещо. Не им казва, поради тия неща влезте в царството, възлюбени мои овце. Не, той им каза нещо много просто. Знаете ли какво е това? Понеже вие имате любов в сърцето си. Понеже вие обичате и сте се погрижили за един от тези малките. Понеже вие имате любов в сърцето си. Това е белега за това, че сте моите овце. Понеже имате любов. Не е ли това, което апостол Павел казва? Ако аз имам знание и пророческа дарба и всичко открито за мен и пророкувам, но любов нямам, аз съм един кимвал, що дрънка. Нищо не съм. Ако
аз раздам имота си на бедните, за да ги нахраня. Всичките тия хора да бъдат стоплени. Но любов нямам. Аз нищо не съм. Нищо не съм. Е, как може да си раздадеш дрехите и да си раздадеш всичко за бедните и да нямаш любов? Ми може. Може. Ако пожертвам тялото си и отида на изгаряне, понеже имам голяма вяра, но любов нямам, аз не съм нищо. Нищо не съм. И започва да говори за любовта. Ма ние хващаме само любовта, между другото, защото тя е много красива. Любовта дълго търпи, е милостива. Любовта не завижда, не се превъзнася, не се гордее, не търси своето, не безобразничи. И казва нещо много важно. Любовта никога не отпада. С други думи, това, което Христос ни казва, е, ако във вас има любов, моята любов, вие сте мои последователи. И това се вижда навсякъде. Вие сте мои последователи. Вие сте моите овце. Ако имате любов помежду си. И знаете ли, аз откривам, че Павловите послания се въртат около точно тази фраза и те остават тези трите. Вяра, надежда и любов. Но най-голямата е любовта, защото всички други ще отпаднат. Но всичките му послания по един или друг начин съдържат в сърцето си точно тези три неща. И видяхте тук в Солуняни, че това прочетохме. И аз ще ви го прочета отново, защото е много красиво. А ние, като сме от деня, 8 стих на 5 глава, нека бъдем трезвени и нека облечем за бронен нагръдник вярата и любовта и да сложим за шлем надеждата за спасение. Вяра, любов и надежда. Когато се обръща към Тимотей, казва, целта на това послание е чистосърдечна любов от нелицемерна вяра. Любов и вяра. И колко просто е, че всичко се върти около тези прости истини. Ако ние носим в сърцето си Божия дух, ние ще носим жива вода. Тя ще извира от нас. Тази жива вода ще бъде проява на неговата любов към ближния. Във всяко отношение, навсякъде. Вчера имаше тук едно много хубаво събитие и аз идвам, за да открия с молитва, защото нали, ние сме домакините и като представител на домакините бях поканен да открия с една молитва. Отправям се насам и на стълбището едно младо момиче. И главата ми штрака. И сега си казвам, това младо момиче, да го видя как ще реагира. Аз обикновено поздравявам. Обаче този път замълчах. Чакам тя да ме поздрави, защото и аз съм млад, ама тя по-млада сега. И си викам, по-младия трябва да поздрави по-възрастния. Тя ме отмина като знак, пътен знак, който не иска да спази. Вероятно се е засрамила от мен. Вероятно се е притеснила, защото се оказа после, че така има роля в събитието. И аз, понеже съм с такъв език, че пат, не се посвених да го отбележа, се изчерви момичето, както и да е. Но ние в нашото ежедневие, във всяка една постъпка, ние може да показваме любов. И това да поздравиш някого, едно добро отношение. Особено, нали, сега по улицата срещаме хиляди, стотици хора. Не може всички да ги поздравиш. Обаче, когато сме тук в църква и се разминаваме като непознати, някакси ми звучи много странно. Защото всъщност ние сме
части на Христос и може да покажем някаква любов. Е, някои са по-срамежливи, сега това не винаги е белег. Както и да е, споменава го само така като една интересна ситуация. Но към края искам да ви разкажа една история и да я свържа с нещо, което апостол Павел направи в първото свое мисионерско пътуване. Овид в своите метаморфози разказва една стара легенда, древна легенда, в която Зевс, заедно с Хермес, това са две божества гръцки, езически, Хермес е неговия син, Зевс със своя син Хермес се преобразяват на смъртни човеци, така бедно облечени, и минават в фригийската хълмиста земя. И в тази фригийска хълмиста земя те търсят подслон. Чукат на къщите и търсят някой да ги приеме в къщата си. Никой не ги приема. Минават над 1000 къщи и никой не ги приема. И тогава отиват в една къща, сламена колипка, на бедни старци, които бедни старци ги приемат в къщата си. И тогава те от благодарност превръщат тази къща в един храм с златен покрив и с мраморни колони. И превръщат двамата възрастни хора в жреци. Жрец и жрица. И когато им идва времето да умрат, вместо да умрат, те се превръщат в един дъб и в една липа. И много такъв интересен разказ. Сега, когато Павел отива в Листра, вижда един порождение куц човек. И понеже вижда вяра в очите му, му казва, става и ходи. И този човек бива изцелен пред очите на огромно множество. И всички изведнъж ревват. Богове, а не хора са слезли между нас. Защото тези хора помнят историята или легендата. И затова, че аз забравих да кажа, че всъщност в отговор на отказа да бъдат приети в тия 1000 къщи, те унищожават цялата местност. Всичко бива унищожено. И сега голям страх вковава тия хора. Ето, божества са дошли между нас и наричаха Върнава Зевс, а Павел Хермес, защото предполагат, че Върнава имал по-така достолепен вид, а пък Павел е бил не толкова зле като мене на външен вид, да кажем, невзрачен, защото, нали, съм ви разказвал, че като дойдат обикновено питат къде е пастира и кой е пастира и ме питат мене и аз викам, аз съм пастир. А, верно, някой друг трябва да е пастира, добре, хубаво, някой друг да е, няма значение. Та, Павел, понеже е по-незрачен бил, го наричат Хермес, но той е бил главният говорител, защото Хермес е носител на в тяхната митология на посланията. Той е патрона на пощите и на тълкованието съответно. И затова има науката херменевтика, която е тълкуване. Та Върнава е Зевс, а пък Павел е Хермес. И веднага жреца на светилището тича и носи да им принася теле в жертва. Защото това са божества и може, ако не си ги разпознали, да унищожат целия град. Разбира се, историята е много интересна, защото същите тия, които им ръкопляскаха, ги величаяха, колко са велики, как изцелиха този човек, искаха да им принасят жертви, след броени минути, подстрекавани от хора, дошли от предишните градове, които наговориха зли неща за Павел и за Върнава, не просто ги изгониха, но хванаха Павел и го биха с камъни до смърт. И се предполага, че са го убили. Убили са го Павел. И го изхвърлиха извън града. Та, вижте колко са добри. И вижте защо някои правят добри неща. Не защото обичат, а защото ги е страх от наказание. Ние ще раздадем имота си, защото ни е страх от наказание. Ние ще бъдем добри, защото ни е страх от наказание. А не защото това е нашето естество. Не защото обичаме. Никой не ни вижда. И аз, понеже никой не ме вижда, няма да го направя. Но ще го направя, понеже някой ме вижда. Понеже искам хорското одобрение. Или аз ще го направя и когато никой не ме вижда, защото знам, че Бог ме вижда и ако не го направя, ще ме накаже. Не, не. Мотивът е любов. Мотивът е
любов към тия хора, на които аз служа. Това е което се случи с Павел, обаче това, което исках да ви илюстрирам е, че дълбоко в хората е загнездено разбирането за това, що е любов и що е добро. Тези, които бяха в нужда, не бяха посрещнати от никой. И това нещо е зло. И това го разбира всеки един човек. Този, който обича, той, който се грижи, той, който жертва, той, който се отказва от своя комфорт. Скъпи приятели, ние кои сме? Вижте как се свеждат нещата до нещо много просто. Ние може да имаме голямо знание, да имаме всички дарби. И това е нещо чудесно. Никъде Христос не казва, лошо е да имате дарби, добро е. Но за това нещо ние нямаме дял, то ни е дадено. Примерно аз съм 1,74 висок. Ники вече е 1,78, сина на Тоти на Мира. Аз живея колко години, не знам. Много години. Не заслужавам ли поне малко да съм по-висок? Да стана 2 метра. За тия години трябваше да съм си платил да стана 2 метра. Е, не мога. Не ми е дадено. Кво заслужи това младеж да е 1,78? Кво да говорим за Стефан Врачев? Младши, ами кво да говорим за Марти? Марти, тука ли си? Тука е. Дай, виж, му стърчи главата на всички. Кво си платил, за да си толкова висок? Това е подарък. Това ти е дадено. Как го използваш е друг въпрос. Ние с дарбите нямаме никаква заслуга. Никаква. Аз пророкувам, аз съм голяма работа. Каква голяма работа си ти, не го измисли ти това да го измислиш. Това ти е дадено. Аз имам изцелителна дарба. Изцелявам. Аз съм голяма работа. Също 1000 лева правя молитви. Защото имам голяма вяра. И някои търгуват с това, което се получи. Нищо не си заслужил. Какво правиш с него обаче? Е, това е много просто. Аз съм 1,74. Какво да правя с този ръст? Нищо не мога да направя. Господи, взимай си го този ръст и си го дръж. Аз нищо не мога да направя с този. Не, не, не. Колко съм висок, толкова. Ако трябваше лаза, обаче искам да върша Божията воля. Толкова имам, толкова давам. Какво правиш с това, което имаш? Ако това, което имаш, го даваш с щедро сърце на Господа, защото го обичаш, това има значение. Спомнете ли си, и с това завършвам, как Христос седеше и гледаше кой какво пуска в съкровищницата? Искам да ви кажа, че и днеска той стои и гледа какво пускате. Но и прави сметка. А, той колко пусна, той колко. Не, той им показа на всичките, им каза, вижте тази вдовица, пусна 2 стотинки. А богатите пускаха 1000, 2000, 3000, 5000 лева. Не, че е лошо да пуснеш толкова пари. Обаче, той каза, тя пусна повече от всички, защото тя пусна това, което има. Целия си имот. Това, което мери Христос и мери Бог. Какво ти струва на тебе? Не колко е. Защото някой, който има, примерно, слушах, че Мъск, понеже води двубой с собственика на Google или с откривателя на основателя на Google, дава 1 милиард долара, ако той сложи едно подигравателно име на своята програма или на своя продукт. 1 милиард долара. Какво са 1 милиард долара за Мъск? Нищо. Не 2 стотинки, 0,2 стотинки. Нищо не са за него. Е, нещо са, разбира се. Това не е неговия имот. Това не е всичко, което има. Не говоря против Мъск сега, не ме разбирайте погрешно. Но Бог мери. Колко ти струва. И това нещо показва, всъщност, колко е ценен самия Христос. Аз отдавам живота си за Него. Не дрехата си. Не веднъж съм ви казвал, аз ненавиждам дрехите втора употреба.
смисъл да помагаме с дрехи. Чудесно е да ги разменяме, няма проблем. Нали? Бебета се родили, вече не ми трябва, дам го на другото бебе. Но ние да си правиме илюзията, че правиме голяма работа, като дам дреха втора употреба, винаги изниква в мене представата за това какво правя аз за себе си, когато се обичам. Аз отивам и си купувам ново нещо, може си купа и втора употреба. Бургас, за да проповядвам, има изискване да съм с дълъг панталон и с риза. И аз нямах риза, имах дълъг панталон, ама покани Живко да проповядвам и отидох във втора употреба и си купих една риза. И окей, имам си риза, сега и си я носа втора употреба. Не е проблем. Но за себе си аз купувам нещо, което обичам и харесвам. Купувам си нови обувки, купувам си нови дрехи и това е, което искам да направя за то, което обичам. Да му купа нещо, което има стойност. Не да му фърля. Е така, айде, нали, аз съм щедър. Не, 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 не. Искам да направя нещо, което на мен ми струва. Па какво да говорим за моя Господ? Какво да говорим? Знаете ли, още едно приложение. Влизаме тук, пее хвалението, аз се чеша зад врата, приказвам си, какво правиме ние? Хвалиме ли Бога или не го хвалиме? Каква е тая нашата култура? Хората хвалят Бога, пеят, едни са съсредоточили, други се оглеждат наляво, надясно, бъркат си някъде и си приказват и се смеят. Какво е отношението ми към Господа? Какво е отношението? Може да говорим много за приложенията. Обаче, колко скъп е Христос, се вижда във всяка област на моя живот. Колко е скъп Христос за тебе. И това е, което Той ни казва. В Божието царство няма да влязат всички. В Божието царство ще влязат тези, които ме обичат. И тези, които ме обичат, обичат своя ближен. Не можеш да кажеш обичам Бога, а мраза брата. Обичам Бога, който не съм видял, а мраза брат си, който не съм, който виждам. Не можеш. Ако ме обичаш, казва Господ, че обичаш това, който е до тебе. Ма той не ми харесва, ма не го познавам. Ако ме обичаш мене, автоматично ще го обичаш него. Защото той е моя дете, защото моята любов тече в тебе. Така че, обичаме ли Христос повече от всичко? Това е входа в царството. Това е вход. Това е белега за нашето новорождение. Това е белега за това, че сме едно с Него. А ако ние сме едно с Него, от сега сме в Божието царство. Амин. Това е за днес. Бихте ли се изправили да се помолим на Той, когато обичаме? Отче святи, ние сме запленени от Твоята любов. Ти, който толкова възлюби света, че не ни хвърли една дреха втора употреба. Не хвърли Сатана, когато не искаш да виждаш, да го убиеш, но даде своя живот. Облече плът, изпрати своя син. И стана един от нас. И не просто стана един от нас. Понесе нашия грях, взе нашето място. Стана грях. И отдаде живота си за нас. И претърпя смърт, такова противоречие против себе си. От своята любов към нас. И аз те моля, тая любов, нека да гори в нас. Да не бъдем ни празнодумци, празнословци, които много знаят, много приказват и в живота е една кръгла нула. Моля те за това. Нека да извира Твоя Святи Дух от нас, тая жива вода. Да извира тази обич, да извира и това да е мотива за всичко, което правим. Моля се за това, Твоето царство да расте, ние да протягаме ръка, ние да прегръщаме, когато ни ударят, да прощаваме и да протягаме отново ръка, както Павел, който с пребит от камъни стана и се върна в Листра, защото обича и иска да бъдат спасени тия хора. Моля те за това, преобразявай ни, дръж ни за ръката си, води ни. Ние в Теб сме най-богатите, най-силните, най-красивите, с вечен живот. И искам да го живеем това не в страх, не в притеснение, а в увереност, в изобилие, в твърда сигурност за Твоята грижа и любов, действащи чрез Твоята благодат и сила. В името на Исус Христос те молим. Амин. Амин. Слава на нашия Господ!